Украинският президент Володимир Зеленски заяви, че украински официални представители ще проведат по-късно днес разговори с американските си колеги по въпроси, свързани с възстановяването след войната и икономическото развитие, като част от по-широк план за мир с Русия, предаде Reuters. На фона на това по-рано днес украинската армия съобщи, че отблъсква продължаваща атака срещу град Покровск в Донецка област, предприета тази сутрин от руските сили. Руснаците използваха бронирани превозни средства, автомобили и мотоциклети. Конвоите се опитаха да пробият от юг към северната част на града, съобщи 7-ми корпус за бързо реагиране на въздушно-десантните сили на въоръжените сили на Украйна, участващи в сраженията в Покровск, в Фейсбук. Русия твърди, че контролира града изцяло, но Киев заявява, че държи контрола над северната му част. Ако руските войски превземат Покровск, това ще бъде най-голямата им победа на бойното поле в Украйна от близо 2 години.